Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Константин Димитров, най-общо казано, задава един кратък, но много ясен въпрос. Дойде ли края на доминацията на Мерцедес? В крайна сметка, загубата на титлата от страна на Хамилтън, тълкуването, всичко, което се случи в последните години и онова, което се очаква да се случи през 2022 до 2025 година, не ли навежда на мисълта, че може би във Формула 1 настъпи вече някаква промяна и по какъв начин можем да видим развитието на събитията в следващите няколко сезона. Честно казано, мисля, че е малко прибързано да кажем, че края на ерата Мерцедес вече е настъпил. Да, в много голяма степен съперниците станаха по-силни, защото изградиха и добри автомобили, в случая с Red Bull през миналата година, и по-добри структури. Вижда се вече примерно при McLaren, при Ferrari, стъпки напред се правят, резултатите са много по-добри. Двата отбора, които в миналото бяха лидери във Формула 1, работят много по-добре. Дали обаче ще бъдат направени достатъчно големи стъпки, за да настигнат Мерцедес и да ги изпреварят, и Red Bull включително, е според мен много труден въпрос, защото Мерцедес през годините изгради наистина колосална структура, която работи по изключително добър начин. Разбира се, и Хамилтън е част от тази структура, и сега, тъй като записваме този отговор, когато още не е съвсем ясно какво точно ще бъде и неговото решение за развитие на живота му. От тук на сетнета мисълта ми е, че Мерцедес е един механизъм, който работи по един перфектен начин. Да, 8 години са страшно много време, никога до сега в историята на Формула 1 не е имало подобна доминация. Винаги започват някакви сътресения във всички тези водещи отбори, но виждате, при Мерцедес нещата някак си се получават много добре. Отиде си Пади Лоу, в крайна сметка колата и през последните две години беше достатъчно добра, за да се бори за титлата, да спечели двете конструкторски шампионата. Отида си Ади Кълъм, в крайна сметка и там по отношение на задвижващите системи нещата изглеждат доста добре. Голяма част от екипа, свързан с работата по двигателя, по задвижващите системи, сега е изтеглен от Red Bull. Как те точно обаче ще успеят да се противопоставят на бившия си екип? Трудно е да се отговори. Не знам, не съм убеден, че ерата Мерцедес е приключила. Много хора смятат така, много хора смятат, че вече новата вълна от млади пилоти, които са и по-малко изхабени, ако щете, по-амбициозни, тъй като окей, Хамилтън е изключително мотивиран, но в крайна сметка е страшно уморен. Това също си личи според мен и от действията му в последните седмици. По един или по друг начин си мисля, че не бива да бързваме. Според мен ще бъде много интересно отново, ако те бъдат в голямата битка и отново близо до тях бъдат не само Red Bull, но бъдат и Ferrari, бъдат и McLaren. Такива са и очакванията в крайна сметка за новия сезон. Да видим наистина по какъв начин ще се развият събитията. За Мерцедес ще бъде интересна и вътрешната битка, независимо къде се намират в класирането, защото Ръсъл според мен приема за сега в началото на своята работа като пилот на Мерцедес. Той беше по-минут седмица в Бриксуърт, вече работи по изграждането на кокпита в симулатора. Всички елементи се изграждат, той без друго има добри връзки с отбора. Ще се опитва, вероятно, в началото да бъде много внимателен съотборник на Льюис, но след това, вероятно, ще търси в някои състезания по-добри резултати. Това може да доведе до загуба на точки за Льюис. Не знам, не мисля обаче, че те трябва да бъдат отписани. Много хора смятат, че наистина вече е настъпил края на тази ера. Аз не съм убеден, че това е така. И не за друго, просто защото отбора е наистина невероятно добре изграден и добре работи. Защото Волф може да има всякакви качества, може да бъде упрекван за много неща, но е изключителен ръководител на собствения си отбор. Успява да ги мотивира, успява да създаде атмосфера, в която те самите да не чувстват онази свръхотговорност и тежест тогава, когато сбъркат. Това е изключително важно. Миналата година пуснахме едно интервю с него. Много конкретно, много внимателно той обяснява как успява да накара хората си да работят добре, да дават всичко от себе си,
Окей, да имат чувството за отговорност, но в никаква степен да не се притесняват от това, ако вземат някакво грешно решение, ако нещо се случи не съвсем както трябва на пистата. Нещо, което наистина е страшно важно и според мен отличава техния начин на работа от останалите. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.